Играча матча е Димо Бакалов. Той си заслужи тази бутилка шампанско от читателите на GONG.BG. Заповядай. Да започнем от там. Много убедителна победа в днешния ден. Наистина ли бе толкова лесно, колкото изглеждаш и отстрани? Благодаря за наградата. Да, днеска се получи доста приятен матч за нас. Имахме доста положение. Радостта е, че вкарахме 3 гола. Приятен матч се получи. Имахте добър аванс от първата среща, съперника като че ли не бе и на пределна мобилизация в днешната среща. Това даде възможност да поспестите и някоя друга сила, както се казва, за следващия матч. Да. Следващия матч с Черно море трябва да сме напълно концентрирани и мобилизирани, за да успеем да продължим пълно натам, макар че аз най-вероятно няма да играя. Това ми беше последния матч. И пожелавам отбор на моите съотборници. Казваш, няма да играя от тук нататък. Каква е причината за това? Причината е... Трябва да се почина 10 дена имам за почивка, защото преминавам в друг отбор. Вие сигурно знаете. Кой е той? Лудогорец. И малка почивка да се дам. Ти бе един от основните състезатели за Локомотив Пловдив през целия сезон. Как се чувстваш? С какви чувства ще напуснеш черно-белия тим? Тук прекарах едни много, много хубави години. 3 години. Създадох много, много добри приятели. Мисля, че 3 години... Да, другия. Със сигурност е доста емоционален момент за теб. При всички положения няма как да няма по-сериозна, по-специална емоция. Връщаш се в един тим, в който вече си бил, в Лудогорец. С какви очаквания отиваш към Разград? Очакванията са ми да... Първо да съм жив и здрав. Да... Ако мога да... Аз ще се постаря да преборя конкуренцията. Вече не съм толкова млад, както бях преди години. Вече съм озрял и мисля, че ще мога да се преборя. Точно и за това ми си искаш да кажеш някакво думи. Сериозна конкуренция ще имаш там, защото и Вандерсон, и Върджил Мисиджен правят много добър сезон за Лудогорец. Въобще оптимистиш, че ще успееш да се пребориш за титулярно място? Еми, ще тренирам на 100%, ще показвам каквото мога. Вече, ако преценят треньорите, ще ми пускат. Благодаря ти, успех! Чухте мнението на играч на матча Димо Бакалов, който призна, че днес той изиграл последният си матч с фанелката на Локомотив Пловдив, защото новото предизвикателство пред него е добре познато и се нарича Лудогорец Разград. Сега обратно към нашето студио, а само след малко още отзиви от тук.